знаете ли какво е доходно здание и къде в началото на миналия век в столицата има най-много построени такива? И знаете ли къде са се провеждали първите заседания на Народното събрание в София и един от най-старите театри – Одеса? Нека да се разходим заедно по улица Алабин. Това е една от най-старите софийски улици, където преди освобождението живеят богатите софийски родове. В техните домове се настаняват чужденците, идващи в новоосвободена България. Един от тях приютява и първият граждански губернатор на София – Пьотър Алабин. А там, където днес е градинката на хотел Рила, в просторна дъсчена барака се провеждат първите в столицата заседания на Народното събрание. Времето минава, къщите отесняват и в началото на 20 век старите домове, гостилници и дюкяни биват разрушени. Предприемчивите им собственици обаче не искат нещо обикновено. Те бързат да наваксат съграденото в Европа. Но разбира се, важна е и печалбата, затова сградите трябва да носят приходи. Появяват се така наречените доходни здания с помещения за отдаване под наем – канцеларии, кантори, апартаменти. Това не са скучни сгради. Те са строени с предприемчивост и размах от архитекти с талант и визия. Едно от първите доходни здания на улица Алабин е къщата на заможния търговец Сабат Фахри. Това е елегантен пример за френския барок, характерен за творчеството на архитект Никола Лазаров. Трите извити еркера, богато декорираните балкони и кулата с купол привличат погледите. За съжаление, днес сградата е във видимо лошо състояние, а е и една от най-красивите в столицата. Близостта до съда определя и функциите на кооперация Глобус на съседния ъгъл. Изградена е на кооперативни начала за адвокатски кантори. Макар и различна по стил, с извита ъглова фасада и еркерна кула с полукръгъл купол, тя участва в архитектурния ансамбъл наоколо. За хотел е предвидена и къщата с куличките, собственост на генерал Казанджиев, построена през 1918 година по проект на архитект Михаил Джаков. Фасадата е обогатена с пластична декорация, с растителни орнаменти, раковини и лъвски глави. Но едно от най-известните доходни здания в София е Търговският дом. Построен преди 100 години, той се състои от отделни сгради, като пространството между тях е оформено като пасаж с изходи към три улици. В него има над 450 самостоятелни стаи, в които през годините са се помещавали и се помещават адвокатски кантори, представителства на търговски дружества, редакции на вестници. Но на Алабин не винаги е имало кантори и магазини. Още през 1879 година тук се е намирал един от първите столични театри – Одеса. На негово място през 1938 е построен Европа Палас – първото луксозно кино в София със скрито осветление и облицовани с кадифе стени. През втората половина на миналия век тук са две от най-известните столични кина – Димитър Благоев и Москва. Днес те са преобърнати на магазини. Днес улица Алабин е оживена търговска улица, на която човек може да намери всичко. От стоки за 1 лев до магазини на престижни марки. Може да си плати и данъците в общината или да седне да изпие по едно кафе. Разходете се по нея и усетете ежедневието от отминали времена и забързаните наши дни.